Хало! Здрасти, аз съм Насенцето, Басенцето от iMedia 7. Здрасти, стигаме вече имейл. Получихме много въпроси от вас, нашите зрители и почитатели. Затова решихме да отговорим някои от тях. Първият въпрос. Извинявайте, дадах 2000 лева за сайт, но не намирам никакви клиенти чрез него. Защо аджаба този сайт не работи? Имам един въпрос. Вие осветихте ли го сайт? Много важно. Ако не сте го осветили, още тази вечер, нали? Да, знаете какво се прави, да не ви обяснявам. Попа и чували сте за SEO. Search Engine оптимизация. Или на български оптимизиране на търсещата машина в Google. Това е много важно да се направи, защото по този начин вие ще класирате вашия сайт в по-горни позиции при търсене от търсачката Google. И по този начин ще можете да се свържете много бързо и лесно с вашите клиенти и да развиете вашия бизнес успешно. Второто, което е много важно, за да бъде един сайт успешен, е той да бъде абониран в Google. Как става този абонамент? Отидете на сайта www.google.com/, надясно add URL. Затваряме /, там трябва да регистрирате вашия сайт и Google ще знае за неговото съществуване и ще започне постоянно да следи за неговото развитие. Колкото по-добре развиете вашия сайт, толкова по-вгодни позиции той ще се класира при търсене от потребителите.